Не. Просто вместо оперативка си направихме хаперативка. Вижте сега един друг офис, в който не само се пие, но и се случват всякакви други странни работи. Добър ден! Колеги, имаме 3 наболели проблема. Къде изчезна хартията от принтера? Къде изчезна тонера от принтера? И кой по цял ден окупира тоалетната? Ето, за хартията аз мога веднага да ти кажа, шефе, значи ето, нали е такъв голям дърволюбител, дендрофил. Ходи в гората, заравя листове хартия и ги чака да пораснат после. Вие ги чака да пораснат, Аз ли бе? Ти пиеш по 50 кафета на час. Тия бе. Сигурно ти висиш в тоалетната да хабиш принтер хартията. Абе, ти утре си нормален ли си, бе? Ти нормален ли си, ти, бе? Аз тичам до нас в тоалетната, тръскам круш, ще се връщам тук и пак върша 3 пъти повече работа от тебе, А кафето ми дава енергия ми дава енергия, разбираш ли? Тихо, млъкнете, бе, нищо не разбирам. Къде е хартията, къде е тонера? Къде? Аз искам да кажеш за тонера. Бай Петко, няма нужда да вдигаш ръка. Не сме в училище. Извинявайте, бях се увлякал, спомени другар Коминчева. Добре, айде кажи за тонера. Кажи. Шефе, ти пил ли си джинс тоник? Да, и? А джинс тонер? Бижу, фантазия. Пробай. Става ти едно такова сладко, синичко, върховно. Петко, ти си нормален идиот, бе. Ти как ще пиеш тонер, бе? Това е мастило, бе. Това е отрова, Отрова. Ти сигурно тоалетната окупираш после, а? Той не знаеш как проряза като Сюрген. Пък и лош човек хубав в себе си не държи. Обратното е. Значи държи не в себе си хубав човек лош. Ясно. Значи Бай Петко седи нон-стоп в тоалетната, но още не е ясно къде е изчезнала хартията. Как да е ясно, бе? Как да не е ясно къде е изчезнала хартията? Хартията Бай Петко цапа с... Какво? Мастило, с какво? Бай Петко, какъв е извода? Назначил съм те за пазач, а ти разхищаваш повече, отколкото пазиш. Добре, бе! Добре! Уволнете, бе! Но няма да ви кажа къде е бомбата. Каква бомба, бе, Бай Петко? Бе, голема работа, една бомба, че ни излезе 2 пъти по-евтино от тебе. Бай Петко, от 10 години ни плащаш, че сложил в офиса бомба. Що си измисляш? Всички знаем, че от тебе страх дори от паеци. Който не е станува паек, само той не знае какво е. Знаеш колко са опасни? Абе, как опасни? Последния път, като видя паек, се кри тук цял ден под масата, се криби. Защото пази и себе си. И всички вас се пази от тия паеци. Ясно! Бай Петко, уволнен си. Останалите продължавайте да работите. Това е офисен обир, не мърдите! Ще ви отнеме притежавате пари, ценности, дребна електроника, но няма да ви убием, понеже не сме такива хора. Горе ръцете! Горе ръцете! Бай Петко, назначен си отново.